ti. Нищо! Нищо! Браво! Браво! Викни! Нищо, не бързай, не бързай. Браво! Браво! Нещо се стигнава. Браво! Браво, отпусни се! Спокойно! Стегнал се. Сервиз е тука. Тука сервиз е. Стоп. Да. Стоп. Стоп. Не е крадъцата, тука е сервиз. Не, 8-6, той е сервиз. Той трябва да пода. Нататък си и сервиса. Така ли беше? Да, нали той преди сгреши вашия епидат. Окей, добре, добре, добре. 8-7, там си. Там си. Той бие. Той, той. Браво! Браво, Стефчо! Спокойно! Имаше мрежа! Нов! Браво! Отпусни се спокойно, страхотен си. Виж,